Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно за здраве. Днес ще споделя с вас за млякото и млечната суроватка и ползите им за нашите градини. Млякото не съдържа тежки метали, които много често развалят торовете, които са закупени от агроаптеките. Това ни позволява да получим богата и екологично чиста реколта. За разсадите от зеленчукови култури се приготвя половин литър обезмаслено мляко, 4 литра престояла вода. Разсадът се полива с този разтвор в корените 2 пъти, при покълване и след 2 седмици на влажна почва. Суроватката се нарича течността, която се отделя от млечния коагулат при производството на сирене и кисело мляко. Тя е естествен млечен серум, който съдържа лактоалбумини, лактоглобулини, лактоза, която листогризещите вредители не могат да я преработват, минерални соли, но не съдържа казеин. Съдържа много лесно достъпен за растенията фосфор и калий, калций, магнезий, витамини от група В, азот и аминокиселини. При използването на суроватка се създават благоприятни условия както на повърхността на листата, така и в почвата около корените за полезните микроорганизми. Млечно-киселите бактерии снижават гнилостните процеси. Суроватката е азотно-фосфорно подхранване за нашите растения. Проблем при градинските зеленчукови растения е, че в момент на масово плододаване биват нападнати от вредители и болести. Това много отслабва растенията, защото силите им, освен за растеж и изхранване на плодовете, отиват и за борба с болестите и вредителите. Известно е, че по-лесна е профилактиката срещу болести, отколкото самото лечение. Затова извършваме профилактиката с органични методи, за да не се стигне до заболяване и използване на химични синтезирани вещества, още повече, че когато се използват химични препарати, плодовете не могат да се ядат определено време, а и не е гаранция, че стават чисти и полезни за човешкия организъм. Един екологично чист начин за профилактиката срещу вредители и болести в градинарството е използването на киселото мляко или млечната суроватка. Как се приготвя млечна суроватка? Киселото мляко го изцеждам в марля. Цеденото мляко го използвам в кухнята за направата на различни вкусотийки, а получената суроватка използвам в градината. На този разтвор от кисело мляко или суроватка хубавото е, че пръскате и можете да берете веднага. Това е забележителен органичен способ, екологически безопасен и не уврежда растенията. При листно пръскане с кисело мляко или суроватка се образува тънък филтър върху листата, който възпрепятства проникването в листата на различни патогени, като брашняста мана, трипс, инфекции, гъбички и срещу вредители. Директно, без да се неутрализира киселеността й, може да се поливат и пръскат растенията, които обичат кисели почви, като хортензии, азалии и други. Но за познатите ни зеленчуци, на суроватката, с която използваме, трябва да се неутрализира киселеността й. Суроватката има киселинност около 4-5. Нормалното pH е 7,5. Един продукт, който може да използваме заедно с суроватката е амоняк 10%. Продава се в аптеките, който е азотно подобрение и за профилактика срещу вредители. Този разтвор амоняка неутрализира киселеността на млечния разтвор. Разтваряме 40 мл амоняк, едно шишенце в 1 литър суроватка и прибавяме към 10 литра вода. С този разтвор се пръска веднъж в седмицата овошките, розите и всички растения, които страдат от брашниста мана. Пръска се, когато няма слънце. За ефективна профилактика при домати, пипер, зеле срещу върхово гниене използваме млечна суроватка половин литър в 5 литра вода, като добавяме една чайна лъжичка боракс, предварително разтворен в топла вода. Пръскаме рано сутрин или вечер. Използваме боракс 3 пъти, преди цъфтеж, по време на цъфтеж и при плододаване. Може да се използва суроватка при отглеждане на всякакви култури, зеленчуци, овошки, цветя и стайни растения. Пръскаме след дъждовете. Винаги прилагаме разтвора от суроватка за поливане върху влажна почва. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!